Що тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно крачеш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас на пустиня. Плачи, там близо край град София, плачи, аз видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва на грачи грозно